Само на природата се крепи черноморския ни туризъм. Оказва се, че курортите ни са рай за алкохолни ваканции. Младежи, преди всичко от скандинавските страни, идват у нас заради евтиния и лесно достъпен алкохол. Те обикалят нощните заведения и не могат да повярват, че една бира струва 1 евро. Христо Калоферов и Владислав Кодев прекараха една незабравима нощ в Слънчев бряг. Денонощен купон на стотици километри от родителите на място, където алкохолът е почти без пари. Hello, Bulgaria! Cheap vodka, the best place. След водката обаче започват проблемите. I'm from Norway. What is the most beautiful thing here in your vacation in Bulgaria? I'd say the most beautiful thing is the big. Really? Yeah, big. There's lots of big. You like the cheap alcohol too? I also like cheap alcohol. It helps me take the big. How much did you drink this evening? I drank 15 vodkas. Категорично мога да заявя, че през летния сезон имаме по-големи проблеми с тези чужди граждани, отколкото с българските граждани. Това са нарушаване на обществен ред, чупване на инвентар в заведения, в хотели, масови сбивания, алкохолни натравяния включително. Все пак към края на престоя си същите чужди туристи успяват да намерят време и сили да се оплачат в полицията. Най-често от джипчийски кражби или кражби от хотелските стаи. Има и такива, които откровено лъжат, че са ограбени или изнасилени точно ден преди да отлетят за дома. Целта е издаването на удостоверителна бележка за заявеното престъпление, след което при завръщането в страната получават обезщетение от застрахователите, при които са застраховали. Няма застраховка обаче, която да спаси пияните туристи от жриците на любовта по централните улици на Слънчев бряг. А цените са високи дори и за чужденците. Тогава, точно преди слънцето да изгрее, всички се прибират към хотелите, кой както може, за да се подготвят за следващата нощ на брега, където почти всичко е възможно.